Ами Парцалев от Левски. Значи за това ме питате. Прекрасни хора излизат от вашата земя. Не знам какви сокове и какви сили взимат. С Гришата съм още от първи курс. Той непрекъснато разправя как когато е кандидатствал, той беше един такъв широк, набит, с дръпнати очи. Вие го знаете, такива косо, блестящи очи. Нямаше високо чело. Казва, че високото чело показва признак на много ум. Трябва да ви кажа, че Гришата опровергаваше това, защото неговата коса започваше от тук да расте. Може би след това стана малко по-горе, но той беше страшно природно интелигентен и въпреки, че какво беше завършил винарското училище, и нещо яйце коп имаше. Беше невероятен. Вие, които сте имали възможност да го видите на живо, знаете какво представляваше Гришата. Той беше един от хубавите ми спомени с него е, преди да влезем в академията, имаше един подготвителен курс. И за този курс също... Чува ли си? За този курс трябваше пак да се явяваш на кандидат студентски курс. И бяхме приети около 40 души и веднъж режисьорът Светла му памет, когато аз обичам най-много и най-хубаво съм работила с него, професор Гриша Островски, Светла му памет, и викаше един по един и казваше кой какво иска да играе. И стана Гришата с тия коси тук, които почват, с това квадратно тяло, с тия блестящи зеници и каза, аз искам да играя нечовешки роли. А всъщност през целия си живот игра човешки роли и беше като човек изключително добър. Тъй като той не биваше да пие, обичаше да кани гости и да ги напива. Ама не за да ги види пияни, а за да ги види радостни. И се викаше, ей, Зеньо! Значи за вашата земя е говорил. Всички викаше Зеньо. Значи той всички приобщаваше към Плевен, към Трънчовица, към Левски. Зеньо, на здраве, на здраве! И като вика на здраве, той не близва, а другите много им е кеф, винаги бяха хубави напитки, викаха на здраве, но накрая Гришата трябваше да ги изпрати така грижовно надолу по стълбите, за да не падат. Веднъж, например, ме накара да вървим заедно по Раковски, имаше изложба на много красиви дамски шалове и той ме накара да влезем вътре и ми избра най-красивия шал. Така че аз, която страшно обичам шалове, сега не мога да го демонстрирам, защото е много горещо. Носа два шала, идвайки в горещия Плевен, няма да ги сложа, но най-хубавият шал в моята колекция, ако тя може да се нарече колекция, е шала подарен от Гришата.